Blok bo'lmaydimi? Yo'q, bez Filipchik. Yoki onasi ham sen aytdim men senga. Qil shart. Menga qara. Xo'p, Eshit shartini. Sizda turaman, bir paqir suv qo'yaman. Nima farqi bor? Kel ochib yopib beraman. Yibanutning vaqti cho'zmasa. Yoki turistik Filipchikka arabcha o'ynab berasan. Men qilmayman, yo'q. Ne, xo'p, sen ochib yopib beraman. Og'zingga qotoq bo'la shartni qilmay ekaning nima uchun menga shart berasan? Normalniy joyida, qo'yib menga. Normalniy joyida. Blok, birinchi shart deb eshit. Onasi yana keldi blok. Akalar like. Jon akalar like uraylik. Akajonlar. Like. Hey, shartingdan qochmayman men bilan, erkakman bilan. Men ham qochmayman, normalniy желание. Yutsik bilan yutaman, skaman bilan zo'rlayman bilan zo'ringni. Normalniy желание. Shartingni qildim bilan. C-word dedik, C-word'im bilan lippoy shartingni qilaman, lippoy. Musor, блядь. Like, akalar, like, blokka ketadi aka. Like. Qayta ochaman hozir, iltimos, qayta ochaman. Men blokka ketdimmi? Чай да свърши играта, след играта го направи. Желю! 20! Желю! Приятели, можем ли, моля ви, за последна ръкавица ни, приятели? Последна ръкавица, всички отборно през ръкавицата, моля ви, са ме, приятели, последна ръкавица ни, искам ги тая игра. Трябва да вземе тази игра. Гено, благодаря ти, приятели, можем ли, бе, приятели, всички отборно на ръкавичката? Маля, ще умра. Генов, браво, бе! Маля, приятели! Андоне, благодаря ти, бе, Андоне, бе, и не става нищо. Направо не знам. Умираме и това е. Те така обичат да се гаврат тия. Маля, много ма дразнат, честно ти казвам, направо. С нощи си мих косата. Казвам, коса няма да играя. Аз направо ти казвам, че щом не се разбират от дума, аз няма проблеми. Щом не се разбират от дума, няма проблеми. Ще се разберем по друг начин. Зоро, благодаря ти, шампионче. Респект и уважение за тебе. Благодаря ти, че ме подкрепи. Не обръщай внимание на помяри. Не обръщай внимание кой какво ти говори. Главата горе и само напред и нагоре. Не обръщай внимание на никой, Зоро. Ти си добър човек. Остави ги. Андоне, много ти благодаря, Андоне, че... Ти си чист. Готов